На минутите преди началото на двубоя, а ето го и самия старт на срещата на Мустафа Сангаре с добър индивидуален рейд успя да се завърти, да се освободи пространство. Много по-бърз е той от Русков. Възможно за Мустафа Сангаре. Първият голям пропуск в Георги Костадинов много добре изпревари, поне за момент, Първис Омарбаев. Огромно желание от Първис Омарбаев след това. Първи удар в очертанията на още нещо заучено към Марин Петков. Центрирането е за Кристиян Димитров. Възможност за Левски. Протегнат силно напред крак от Мустафа Сангаре, без да може той да придаде сила на топката. Към Дем. Назад към Светослав Вуцов. Майкон. Колеблив е футболиста на Левски. Тук трябва да внимава, защото Хуан Перея изглежда много агресивен. Успя да отнеме топката. Възможно за Локомотив Пловдив и това е 1-0 за смърфовете. 33-та минута. Прекръв. Голяма радост за феновете на домакините. Тук Майкон първо сбърка с подаването, след това направи най-грешното, което можеше да извърши един бранител, когато е останал сам. Вместо да изчисти просто топката сигурно в тъч да я Левски, а нещата за почти един час време се получават. Тук могат да станат още по-добри за Локомотив Пловдив. Грандиозен пропуск. Хулио Левски ще реши да прави малко по-сериозни вътрешни промени с това да извади Мустафа Сангаре, да заложи на Евертон Бала като фалшива деветка. За Левски обаче много опасно може да стане още преди смените. Удар на Каталинито. Светослав Вуцов спасява. В половината на Локо Пловдив Мустафа Сангаре падна на тревата. Усети се, че няма кой да му даде нарушение. Удар към вратата на Майкон. Паса да стигне до Карл Фабиен. Далечен удар към вратата на Риудо. Грандорас намери начин да играе с топката. Далечен шут, който е спасен от Боян Милосавлевич. 5 минути минимално добавено време. Левич трябваше да спасява удар в случая на Кристиян Макун. Той обаче бе в обсега на вратаря. Трябваше